Айде бе, колко време трябва да чакаме на тази спирка, бе, трябва почти да дойде тролейбусът. Смотания в тролейбус. Ето го тролейбуса. Двойката. Ще си хвана двойката. Държи ме, сестра, клати се. Пъките вървиме. Яката друса. Фентекато. Да. Карти или билетчета, моля за проверка? Да, имам билет. Ето ви. Благодаря. Свободен си, лектен. Благодаря. Сега чакаме на следващата спирка да си хванаме седмицата. Седмицата е. Качваме се до нас. Има още един сесен тролей. Карта или билетчета, моля? Карта. Свори се, лектен. На следващата спирка. Шестица или белечета. карта.